ran, тук съм с вас оставам, аз ще ви предложа да ви управлявам без джипка и диван. Тук съм с вас оставам, нямам самолет, нямам и фейсбук, ключета, пачки нямам, но правя го на пук. На мафията наша и у нас и раша, която се мутае, да ни обознае. На мафията наша и у нас и раша, която се мутае, нас да обознае. Сега и също нямам, бизнес пари нямам, но имам сила хъс към кръците мъст. Народ е мой зомбиран, бит и малтретиран, тук ще ни натресат, ще ни погребат. Народ е мой зомбиран, бит и малтретиран, тук ще ни натресат, ще ни погребат. Ще ви управлявам, наставления ще давам от селската каруца моя и по телефона своя. Нямам дивана от леглото, напътствия ще давам. Нямам джипка от автобуса, с лото ще се справям. Нямам дивана от леглото, напътствия ще давам. Нямам джипка от автобуса, с злото ще се справям. Стига вече са ни лъгали, мамили и залъгвали. Запада на нас се цели, право вас и мен оцели. Къде ли ще ни изпредат, българите да измрат. Няма Ботев, няма Левски, насякога ги днес на трески. Къде ли ще ни изпредат, българите да измрат. Няма Ботев, няма Левски, насякога ги днес на трески. Престъпници с чужди гени, някои сладко ви приказват, ухо ви галят, мазнат, но драпат днес и те за власт, дошъл е сетния им час. Народ е мой измъчен, но неправдан, предал Богу дух зян, но драпат днес и те за власт, дошъл е.